Хора, днес ще ви покажа как да се направите Grimace Shake. Нека да почваме. Ние вече сме в Джамбо. И сега ще ходим напред да търсим едни неща за шейка. Такива чашки при тези сламки. Извинете, че се включвам толкова късно. Просто сега открих време. Тук съм да ви кажа, че реално клипа ще излезе на 10-ти. Няма да е на 9-ти, защото няма да можем да направим шейка толкова бързо. Поне ще спробваме да си го направим за... Поне ще спробваме да си го направим за закуска. И в момента си гледам задачите, които трябва да си уча. Хора, току-що станах готов с домашната. Това ми беше последното помагало. Отнем 2 часа. Отивам да вечерям. Се навечерях и си хапваме фитолчето, много е вкусно. Хапчето и боли ме гърлото и е перфектно за мен. И много вкусно, в момента се го смешал. Вечерях се и сега ще легна да си гледам нещо и ще заспивам. Така, хора, в момента сме на масата и ще... Не баш на масата, на дивана. И ще закусвам мюсли. И после ще правим Grimace Shake. Да видите колко съм бърз. Сме съдимени листи. 4. Както виждате, малко ви набъркам. Така може би ще ви по-добре видите. Но... Още на бюрото ми. Да го отворим. Ще видите какво ще направя. И хора, ето че дойде в момента, в който ще ви покажа как да направим Grimace Shake. Първо ще ни трябва прясно мляко и сипваме го до 200 мл. И сипваме в блендера. После взимаме сладолед. Взимаме 3 мелби сладолед. Ги сипваме вътре. И така. Много мразя това. Да кажем, че е готово. След това слагаме боровинки. После отиваме на блендера, където ще го блендираме. Штракнем и не, чак се върна. Добре, по-добре. Сега не съм работил с този блендер. Готов е. Сега го оставяме и ще пресипем, но
Хора, сега мамо ще изсипва. Стоп! Сега хора, в принцип е розово, но вие не виждате розовото, защото е синьо. Сега ще вземем ето тези две съставки. Тук има цветни стърготинки. Вижте. И изсипваме пяна. Тоест, аз пак пяна. Не сипвайте пяна. Сметана. И го правим по този начин. Слагаме такива цветни стърготинки. Ако искате, можете и с боровинки, и с шоколадови. Вие си решавате. Слагаме. И нашия глима шейк е готов. И аз ще го пробвам с ето тези, защото е по-яко. И после ще го пия с това, за да не го разлия. И хора, ето, слагаме и нашия глима шейк е готов. Вкусен е! Благодаря, че гледахте и чао!